Добър вечер, професор Близнашки. Добър вечер. Професор Георги Близнашки, бивш депутат от БСП в 36-то и 40-то народно събрание. Ние общо взето до тук представихме почти всички гледни точки, като изключим това, че в БСП явно има и други гледни точки. Цитирахме бившия президент Първанов. Защо, професор Близнашки, е това вкопчване във властта? Ами, това е една лоша традиция, свързана с бившата комунистическа партия. На времето много тежко преживяха падането на правителството на Жан Виденов и като чли от тогава изкарването на мандата или удържането на властта се превръща в някаква фикс идея. Тези хора не си дават сметка, че парламентаризмът, това е управление на общественото мнение. И когато настроенията се обърнат срещу управляващите, те просто трябва да намерят начин да се оттеглят, а не да назникат излишно напрежението. Какви рефлекси се събуждат? Защото сега видяхме господин Миков, който снощи си позволи да упрекне медиите, дори обществената телевизия, че едва ли не подкрепила протестите. Сергей Станишев каза, че хората, които протестирали навън, не разбирали от актуализацията на бюджета. Ние, както показахме, там има хора, които имат бизнес много-много висок, да го наречем. Разбира се, има много грамотни хора. Аз лично съм тук на протестите с двама от водещите български икономисти, професорите Чардан Николов и Ганчев. И двамата са категорични, че не се налага такава актуализация на бюджета, че дори Международният валутен фонд има мисия в България, който е дал заключение да не се натоварят излишно бюджета с нови разходи. Въобще големите имена са на друго мнение и въобще най-тъжното е, че управляващите не могат да обяснат всъщност за какво ще похарчат този 1 милиард, който са на път да вземат и да натоварят следващите поколения. Но това, което е най-опасно в поведението на управляващите, това е една засилваща се арогантност, защото тези хора не си дават сметка за характера на тези протести. Казвал съм го, но нека повторя, става дума за една морална революция. На улицата излизат младите хора, но новите поколения, които израснаха след 10 ноември 1989 година, тези хора нямат чувството за страх. Те израснаха в условията на демокрация. Техният порив към свободата е много силен. Те демонстрират една воля на нетърпимост към корупцията и злопотребите с власт. И в този смисъл управляващите трябва да си дадат сметка, че по никакъв начин не трябва да се прикърши порива на тези млади хора. Да, управляващите нямат полза. Нямат полза от това да не бъде прикършен. Става дума въобще за нещо много важно, което е с далеко отиващи последици. Това, което сега се случва, създава прецедент. Това са съдбоносни решения, които ще предопределят политическия климат в страната за десетилетия напред. Така че излишно е да се нагнете напрежението, а трябва да се намери онзи демократичен изход от кризата и да се отиде към предсрочни парламентарни избори. Ако наистина народът е с тях, това ще им даде едно засилено мнозинство, както ни обясняват някои социолози в кавички. Така че няма защо да се страхуват управляващите от избори, ако си вярват на собствените социологически проучвания. Трябва да се даде възможност на върховния арбитър, нацията, да се произнесе още веднъж по това, кои са хората, на които тя е готова да гласува доверие, за да говорят и действат. Да разбирам ли, че вие призовавате правителството да подаде оставка и БСП Незабавно след всичко това, което се случи с нощи и след окървавяването на протестите, много лесно може да се стигне до нови ексцесии. Излизат все повече хора и настроението е вече много по-гневно, отколкото през първите дни на протестите. Така че управляващите най-после трябва да се слушат на гласа на своя собствен народ. Много ви благодаря. Професор Георги Близнашки, конституционалист, депутат от БСП в 36-то и 40-то народно събрание.